Hola, здравейте, аз съм Стефан. Какво правите вие? Какво правите? Ето да некъде само ме цъкат. Оля, ако вие нямате нещо си... Ние не знам какво така казвам. Ето дойда, чакайте. Ако и това ме съдите. Ама, Оля, де. Я сега са... Много не много хубаво. И цялото си бъде много добре, що етолази и тази, тишко, коли. Как се казвате? Да пишете? Народ, стига на моето ми правиш. Сега... Оля. Вие знаете. Знаете, че аз съм Стефанис. Това не ми е името 100. Аз съм бел по кило, моето е такова, моя профил и моя пастор го прави Мило. И я повече няма да го правя. Но диетолази трябва да бъдете. Ако нещо, извинявайте къде я казах, като не е бел народ. Ама Оля, ние сега сте не знали на много работи. И нови работи с една история, с някаква история, къде аз я не знам. И аз и трябва да си бъда нещо. И имате ли е това? Я вижте. Имате го. Ако можете го напишете. Хайде! Чао!